Миналия път продължихме с обсъждане на това защо Библията е толкова важна за нас и започвайки, нека четем отново 2 Тимотей, 3 глава, защото бяхме там миналия път, миналата седмица, миналата неделя. 2 Тимотей, 3 глава, от стих 15. 2 Тимотей, 3 глава, стих 15 до 17. От края на главата там Библията ни казва така. И че от детинство знаеш свещените писания, които имат сила да те направят мъдър за спасение, чрез вяра в Христос Исус. Цялото писание е богодъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправяне, за наставление в правдата, за да бъде Божия човек усъвършенствен, съвършено подготвен за всяко добро дело. Първо, видяхме, че тя, т.е. Библията, ни е необходима, защото само чрез нея можем да научим за спасението. Видяхме това в стих 15, че от детинство знаеш свещените писания, които имат сила да те направят мъдър за спасение и как чрез вяра в Христос Исус. Тоест, Библията е необходима, защото само чрез нея можем да научим за спасението. Второ, видяхме, че Библията дава поука, тоест поучение и съвети. Страниците на Божието Слово ни дават съвети за всяко решение в живота ни. Говорихме с един наш приятел вчера по интернет и дъщеря му е в тежко състояние сега. Тя е раждала детето, после е получила стрепсис и в кръв. И тя... Сепсис в кръвта. И ужасно беше. Слава на Бога, има одобрение и аз не съм сигурен дали тя вече е вкъщи, но може би вчера е отишла пак вкъщи. Тя все още трябва да има операция в сърцето си, защото това беше проблем от сепсис и така. Но говорихме с наш приятел и той ми каза: радвам се, че имам навик да чета словото всеки ден, защото без това аз не знам как би можал да издържа това състояние. Той ми каза: всичко изглежда добре, тя е раждала детето, всички са били вкъщи, се радваха и така. Но след 4 дни месеца беше, майка на тази жена е била при тях, все още е там при тях. И майка е медицинска сестра и тя работи в спешна част, интензивна част на болницата. Тя има знания и опит с тези неща и дъщеря ѝ изглежда малко извън съзнание, не говори правилно, само гледа към стената и тя вика към нея: Клови, кажи ми името ти. Тя само гледа. И от това майка мисли, може би тя е получила инсулт, не разбра. Отидох в болницата и така. И те са намерили проблеми и с антибиотици и така. Но този човек, мой приятел ми каза, много тежко беше. Много ми беше тежко. И без словото, не знам
Аз не знам как хората преживеят тези неща без Бог. Но понеже вече имам този навик, всеки ден чета Словото, всеки ден се моля, всеки ден прекарвам време с Бог, имаше и утеха. Защото знам и се уповавам на Бог, но знам, че Той действа. И всичко е според Неговата воля. И моята надежда не е в лекарите, хирурци и други. Надеждата ми наистина е в Бог. Но без Словото нямам сила. Как да имаме мъдрост за решение? И така, Библията ни дава съвети за всяко решение в живота ни. То е книгата на книгите. И съдържа най-великата мъдрост. Ако търсим съвети и разбира се става въпрос за Божите, само трябва да отворим Библията и да размишляваме върху думите ѝ. И трето видяхме, че Библията ни е важна за изобличение. Т.е. за укоряване. За да се коригираме, най-напред трябва да разберем недостатъците и грешките ни. И като четем Библията, тя ярко осветява живота ни. Библията казва, че е светлината за живота ни. Затова в Яков, заради всички неща, всички тези неща, Яков ни заповядва да бъдем изпълнители на Словото, а не само слушатели. Бъдете обаче изпълнители на Словото, а не само слушатели, мамещи сами себе си. Това е Яков, 1 глава стих 22. С други думи, Библията ни казва не само да я четем, а и да прилагаме това, което сме чели в живота ни. За да имаме успех, както Библията ни казва в Исус Навие, 1 глава стих 8, трябва да внимаваме за Словото и да му позволяваме да действа в живота ни, за да се промени Той. Исус Навие, 1 глава стих 8, казва тази книга на закона, да не се отдели от устата ти и да размишляваш върху нея денем и нощем, за да внимаваш, да спазваш всичко, което е написано в нея, защото тогава ще благоуспяваш и в пътя си и тогава ще имаш успех. И така, имайки това предвид, нека продължим с последните две неща, които виждаме в 2 Тимотей, 3 глава, стих 16. Цялото писание е вдъхновено и полезно за поука, за изобличение, за поправяне, за наставление в правдата. Там Библията казва, че е полезна за наставление в правда. Но извинявам, първо, четвърто. И във връзка с третата точка, Библията е полезна за поправяне. Нали? За поука, за изобличение, за поправяне и за наставление в правдата. Но третото, четвъртото е, че Библията е полезна за поправяне. Първо, Библията е полезна за спасение, за мъдрост към спасение. Второ, за поправяне, поука. Трето, за изобличение. И четвърто, за поправяне. Както вече видяхме, Библията е полезна за нас за изобличение, което означава, че разкрива грешките ни. Но, за да се коригираме, трябва да разбираме повече от това,
кои са недостатъците ни, а именно трябва да разбираме и какви са правилните неща. Нали? Както вече видяхме в Яков, Библията е като огледало. В Яков 1 глава, четохме вече стих 22, бъдете обаче изпълнители на Словото, не само слушатели, мамещи сами себе си, но Олкъс продължава там, Яков продължава и казва, защото ако някой е слушател на Словото, а не изпълнител, той прилича на човек, който гледа естественото си лице в огледалото. Понеже се облежда и си отива, и веднага забравя какъв е бил. Но който никне в съвършения закон на свободата и постоянство, който не е забравлив слушател, а изпълнител на делото, ще бъде блажен в това, което прави. Там виждаме, че Библията е като огледало, което ни показва нещата, които не са правилни. Нали? Когато се събуждаме и отиваме в банята, като цяло има огледало там. Защо? За да видим лицето ми, нали? Косата ми. Как да поправим, нали? Или за жени с грим и други неща. Гледаме какви сме в огледало. Това е причината за огледало. Ако оставаме пред него, можем да видим как да ги коригираме. Тоест да коригираме недостатъците в нас. Как да коригираме грешките ни. Ако оставаме пред огледало, ще видим какви са лишените ни. И ще видим тези неща, които са правилните. За да разбираме как да се коригираме, как да ходим в Божи пътища. Белата е като огледало. Словото ни показва скицата и чертежа за това как Бог иска да живее. Като цяло, ние обичаме да направим планове. Планове за утре, за онзи ден, за бъдещето. Не знам дали все още е известно, но по едно време, преди известно време в Щатите, почти всички говорят за 5-годишен план. Това е моя план за бъдещето, за 5 години. Ако нямаш такъв план, ти трябва. Трябва план за 5 години. Според мен, това е голяма шега, защото щом имаме план за 5 години, Бог се смее. Нали? Ти мислиш? И аз не казвам, до някъде е добра идея, нали? Трябва да имаме планове, трябва да мислим за нещата, но когато става въпрос за живот, как да живеем, живот, който е угоден на Бог, трябва да следваме Неговия план. Той и Словото, и Той има за нас в Словото скицата, чертежа за този живот. Как да живеем? Но ако не оставаме пред Словото, как да знаем?
Затова трябва да бъдем не само слушатели, а изпълнители. Нали? Да гледаме и да прилагаме в живота ни. С прости думи можем да кажем относно Библията, че първото изобличението ни показва проблемите за поправене и ни показва как да ги коригираме. Тоест, изобличение и поправене. Изобличението ни показва проблеми. И поправенето ни показва как да се коригираме. И със сигурност това изисква Божията сила и Божията помощ. Нали? Трябва да се молим и да молим Бог да ни помогне. За да ходим в правилния път, трябва да знаем кой е Той. Да ходим из гората без карта е глупо. Имаме карти, за да знаем къде сме и как да достигнем до едикоя си място. Затова имаме карти, нали? Дори и в молове има карти. Къде са магазините? Кои са? На кой етаж? И така нататък. Да има числа за всеки магазин. И на карта показва кой етаж, кой номер. Защо? За да достигнем до правилно място. Добре. Бог ни дава карта за изобличение и за поправене. Изобличението, можем да кажем, е като GPS. Ако си използвал GPS, понякога, ако направиш неправилен завой, GPS-а вика: обърни се! Това не е правилно! И по известно време има израз, означава да правя нов път, recalculate, т.е. отново и отново и отново. Ако ти направиш обратен завой или прегрешен завой, GPS-а вика: обърни се! Обърни се! Обърни се! Защо? Не сме в правилния път. И изобличение показва, че не сме в правилния път. И поправенето ни показва какъв е правилния път. Как да го намерим? За да ходим в правилния път, трябва да знаем кой е Той. Пето, 2 Тимотей 3 глава, пак стих 16, към края на стиха казва: за наставление в правдата. С други думи, можем да кажем, че Библията не само ни показва кой е правилния път, а и ни насочва към Него. Тя ни вземе за ръка и ни води по Него. Нека обърнем в Исаия 30 глава. Исаия 30. Стих 20-21. И дори Господ да ви даде хляб на скръб и вода на притеснение, учителите ти няма вече да бъдат скрити, а очите ти ще гледат учителите ти. И ушите ти ще слушат
слово за те, за те, което когато се отклонявате надясно и когато се отклонявате наляво, ще казва, този е пътя, ходете по него. Нека четем този стих, 21 отново. И ушите ти ще слушат слово за те, като ги отназад. За те, което когато се отклонявате надясно и когато се отклонявате наляво, ще казва, той е пътя. Ето, той е пътя. Ходете по него. Там виждаме Бог да казва, че Словото е, което ще ни насочва в правилния път и което ще ни говори, когато се отклоняваме. Ако само се отклоняваме малко, само малко, след малко сме далеч от правилния път. Ако кораба в океана е само на градуса извън правилния път, след километър, къде е? Далеч от правилния път. И в опасност, нали? Защото те имат карти и чертежи за къде са тези планини под водата. И ако не си в правилния път, ти си в опасност. Няма значение дали е надясно или наляво. Двете са опасни. Има дупка надясно и дупка наляво. Няма значение дали ние се отклоняваме надясно или наляво, защото пак сме в дупката. Само е различна дупка. Но не сме в правилния път. Но Библията ни насочва в правилния път. 2 Йоан, 1 глава стих 6 казва, и любовта е това да ходим според неговите заповеди. Тази е заповедта, която трябва да ходите, както сте чули от начало. 2 Йоан, 1 глава, има само една глава в 2 Йоан, стих 6. Правилният път се намира в Божите заповеди. Псалм 119, стих 105 казва, Твоето слово е светило за крака ми и светлина за пътеката ми. Там Библията ни казва, че тя е светлината на пътеката ни. Пак в Псалм 119, от стих 129 и 130, чудесни са Твоите свидетелства, затова душата ми ги пази. Изявяването на Твоите думи дава светлина и разум на невежещите. Там виждаме, че Божието Слово е това, което ни дава разум. Но нека обърнем на още един отказ, който още веднъж ни показва важността на Божието Слово по отношение на поправянето и знанието за правилния Божи път. Второ законие, 17 глава. Второ законие, 17, там виждаме думите на Бог относно царете на Израел. И виждаме една заповед, която Бог даде на царете на Израел.
Второ законие, 17 глава от стих 14. Когато влезеш в земята, която Господ твоя Бог ти дава, и я завладееш, и се заселиш в нея, и кажеш, ще си поставя цар над себе си, като всичките народи, които са около мен. Тогава непременно да си поставиш за цар над себе си онзи, когато Господ твоя Бог избере, отсред братата си да си поставиш цар над себе си, за да поставиш над себе си, да не поставиш над себе си чужденец, който не ти е брат. Но той да не умножава коне за себе си, нито да върне народа в Египет, за да умножава коне, защото Господ ви каза да не се връщате отново по онзи път. И да не взема много жени за себе си, за да не се отклони сърцето му, нито да трупа много сребро и злато за себе си. И когато седе на престола на царството си, да си направи в една книга препис на този закон от книгата, която е пред свещениците левити. И той да бъде при него и да го чете през всичките дни на живота си, за да се научи да се бои от Господа своя Бог и да пази всичките думи на този закон и тези наредби и да ги върши. За да не се надигне сърцето му над братите му и да не се отклонява от закона нито надясно, нито наляво, за да продължи дните на царството си, той и синовете му сред Израил. От стих 18 до 20, Бог заповядва на царете да преписват неговия закон с цел да го следват и да го спазват. Казва им, че чрез това слово ще знае как да управляват и ще знае правилния път. За да играем правилно някоя игра, трябва да знаем правилата. И като цяло, игрите имат писани правила, които ни ги обясняват. И в играта на живота, Библията е точно тази книга. Книгата с правилата за игра. Има правила за тази игра, за да можем да играем според тях и за да не трябва да се срамуваме. Както вече видяхме, Библията ни укорява, когато мамим в играта. Но тъй като имаме повече знание за правилата, няма да играем извън тя. И заради това няма да имаме нужда от изобличение. Нали? Ако ходим по правилния път, няма нужда от укор. Но първо трябва да ходим по правилния път. Нали? Това е най-напред. И така, последно нека говорим за причината на това. Защо Бог ни дава такова слово, което ни е полезно във всички тези неща и повече. Пак във 2 Тимотей, 3 глава, ще приключим, стих 17. За да бъде Божият човек усъвършенствен, съвършено подготвен за всяко добро дело. Там Библията ни отговори на въпроса, казвайки тези насърчаващи думи. За да бъде Божия човек усъвършенствен, съвършено подготвен за всяко добро дело. Това има връзка и с думите, които вече четохме от Исус Навия, 1 глава стих 8, как можем да преуспяваме. Ако внимаваме за Божието Слово, и го вземеме предвид постоянно, за да спазваме всичко, което то съдържа. Точно както Псалм 119, стих 11 ни казва, сърцето си съхрани словото ти, за да не съгрешавам против теб. Там Библията пише, ако съхраняваме словото в сърцата ни, то ще ни пази от греха. И Второ Тимотей Павел ни показва, че всичко необходимо, за да бъдем готови да служим на Бог, се намира в Светите Писания.
Ако искаме да спазваме Божите заповеди и ако имаме желание да бъдем винаги и съвършено подготвени за всяко добро дело, трябва да изследваме и да изучаваме Библията. И със сигурност да изпълняваме това, което е там. Тоест да бъдем не само слушатели, а изпълнители на Словото. Трябва да се отдадем изцяло на тази работа. Ако искрено искаме да бъдем угодни на Бог и да станем добри работници за Него. Последния стих, 2 Тимотей, 2 глава, стих 15. Старай се да се предоставиш на Бога, одобрен работник, който няма от какво да се срамува, като излагаш право Словото на истината. 2 Тимотей, 2 глава, стих 15. Старай се да се предоставиш на Бога, одобрен работник, който няма от какво да се срамува, като излагаш право Словото на истината. Само един въпрос. Как си днес? Съвършено подготвен ли си или не? Ако не, какво е отговор? Божието Слово. Да се стараем, да се предоставим на Бога, одобрени работници. Затова имаме това Слово. Да имаме навика да четем. Да, за да бъде Божият човек усъвършенствен, съвършено подготвен за всяко добро дело. Не казва да сме подготвени за някакви добри дела или за множество от тях. Казва за всяко добро дело. Но ние сме отговорни да се стараем с това слово. Нека да се помолим. Господи наш Бог и Отец, още веднъж идваме при Теб днес, Господи, в името на наш Спасител Исус Христос, Исус Христос, Господи. Господи, Ти знаеш нуждите ни, Господи, че имаме нужда от Теб, от Твоята помощ. Ди на нас, Господи, пази ни от зло и разкушение на дявола, Господи. Господи, насочвай ни в правилния път. Дай ни смелост да живеем за Теб, Господи, да прекарваме време със Словото Ти, Господи. Ако нямаме този навик, Господи, да прекарваме време в Словото всеки ден, да бъдем както Ти ни заповядва в Исус Навиев, да размишляваме върху Словото денем и нощем, Господи. Ако все още нямаме този навик, Господи, помогни ни днес. Докосни сърцата ни. Укори ни. Защото имаме нужда от това изобличение, Господи. Бъди с нас през седмица, Господи. Дай ни възможности да благовестяваме, да споделиме Твоето Слово с други. И всичко това се молим в името на наш Спасител Исус Христос. Амин.